село Стубел. Сметището започва точно от табелата на село Стубел, посока Криводол. Тоест изхода на село Стубел, посока Криводол, как е табелата, отбивката в ляво на табелата, веднага до пътя. Ето го земеделския блок отгоре, строителни материали, пак етернитови платна. Сметището е огромно. Тук дори някой е преградил да не се минава и са си направили път отдолу. Имаме запръстяване. И сметището продължава. Огромно сметище. Поне на едно 10 години, като гледам купчините от запръстяването, които вече имат и зеленина по тех. Тук вече сме към земеделския блок. Продължаваме. Ето тук има строителни каси, седалки. И продължаваме покрай земеделския блок. Тук е нещо огромно. Ето там има някакви които продължават навътре. Това е мега огромно сметище. Това всичко е запръстен боклук. Всичкото това. И продължава натам още доста. А ето го и земеделския блок. Ужас. Има фрезован асфалт. Това са купчини с фрезован асфалт от ремонта на пътя.